И втория кръг на втора лига предложи двубой между новите членове на групата. На стадион Лазур в Бургас Черноморец постигна първа победа след завръщането си в професионалния футбол. Водения от Ангел Стойков тим победи Бдин Видин с 2-1. А кулите започнаха много силно мача с желание да се реваншират след загубата от Марек в първия кръг. Още в 9-та минута домакините получиха дуспа. Венцислав Гюзелев бе съборен в наказателното поле и главният съдия посочи бялата точка. Именно Гюзелев застана зад топката и без проблеми даде аванс на своя тим. Натиска на домакините продължи и Даниел Иванов бе близо до ново попадение, но удара му бе спасен. Силната игра на момчетата на Ангел Стойков даде резултат и в 27-та минута Петър Патев се разписа във вратата на Иван Василев след хубав удар с глава. След почивката Черноморец видимо намали оборотите, което доведе до дуспа в полза на гостите. Решението бе доста спорно, след като се видя, че Винисиус Белоти бе съборен извън наказателното поле. Все пак главният съдия Любослав Любомиров отсъди наказателен удар, реализиран от Цветомир Тодоров. За повече от първия гол в професионалния футбол след завръщането си Бдин нямаше сила и Черноморец Бургас записа първи успех за новия сезон. В следващия кръг акулите гостуват на Беласица,